Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Въпроси на Иван Георгиев. Един е свързан с представянето и битката на съборниците на Ферари, нещо за което говорихме в едно от предишните ни видеа. Тук ще разгледам въпроса, който е поставен във връзка с шансовете на Уилямс да покаже нещо по-добро в представянето си с Робърт Кубица. Мисля, че Уилямс наистина трябва да направи със сигурност стъпка напред в работата си през 2019 година, най-малкото, защото Пади Лоу вече няма никакви извинения относно работата на своите предшественици в технически отдел на Уилямс. В крайна сметка, колата ще бъде вече напълно изградена според неговата философия. Той би трябвало да е проследил целият етап от проектирането и преди две години до изграждането и в края на миналата година, до представянето и сега настройването и на пистата в първите тестове. Уилямс има добър потенциал и имат в крайна сметка изключително добри специалисти. Според мен отдавна обаче нямат шампионския дух, който витаеше в отбора в миналото. А дали Кубица и в каква степен ще помогне и може да дръпне отбора напред, също е един много интересен въпрос. Чисто като интерес към отбора, привличането му беше страхотна новина за целия спорт. Мисля, че за целия свят ще бъде от много голямо значение едно евентуално добро представяне на пилот, който е с все пак известна степен на увреждания в своята физика, с ограничения, които ако то успее да преодолее, да постигне добри резултати, това ще бъде наистина една изключителна новина за страшно много хора на планетата. И не случайно беше направен този избор, защото според мен той ще има много особен ефект в представянето на Уилямс. Иначе Кубица, да, изключителен пилот, много бърз пилот, с вече огромен опит зад гърба си, но този опит е от преди доста години. Формула 1 се променя буквално месец за месец. Реално той се връща в Формула 1, но в един друг свят. Не онзи, който той остави. Каквото и да си говорим, колкото и да е лек от физическа гледна точка формулата, пак ще бъде трудно за него в най-малка част от състезанията. Така че ще има и позитивен, но според мен ще има и негативен ефект от неговото представяне. По какъв начин Робърт може като личност да помогне за това отбора отново да повярва в себе си и да тръгне нагоре? По-скоро си мисля, че ще окаже много добър ефект, но от друга страна, пък ако очакванията са прекомерно големи за това какво ще се случи с него и с Уилямс, това може да има доста тежък негативен ефект за всички, защото примерно едно недобро начало на сезона може да доведе до буквално до една ситуация, в която никой да не се чувства комфортно. Натиска от страна на публиката, поляците вече са изключително запалени по спорта, пътуват по целия свят, също може да не окаже благотворно влияние върху представянето на Уилямс. Изобщо, представянето на Уилямс е може би най-голямата загадка преди началото на сезон 2019 в Формула 1, защото нищо не е съвсем ясно. Нито как ще работи отбора. Франк е все по-далече от екипа, все по-тежко е неговото състояние. Клер Уилямс със сигурност опитва да направи всичко, за да помогне да развива отбора. Всичко е на плещите на Пади Лоу. Дали Пади Лоу обаче ще бъде толкова добър тим шеф, колкото беше технически директор в Мерцедес, предстои да видим, и то с много по-малки ресурси, с много повече ограничения. Просто ще бъде много, много интересна година. Дали е достигнал нивото си на некомпетентност, това също предстои да видим. Така че Уилямс, един толкова слабен отбор, се намира в много сложна ситуация. Много зависи и това до каква степен Уилямс ще успее да се пребори за промените във Формула 1, така както те биха били удобни, бих изглеждали добре за самия отбор, гледна точка на примерно ограничаване на бюджетите, някакъв тип изравняване на силите, нещо, което да помогне на един такъв частен
частен отбор да бъде в много по-добра позиция в следващия етап от развитието на спорта. Нещо, което пак трябва Пади Лол от да иска също да работи тази посока. Ще видим. Кубица просто даде една свежест, една нова вяра в отбора, но честно казано, аз не съм така категоричен оптимист, че всичко това ще бъде единствено и само позитивно. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.